Как си правя гел лак у дома? Продуктите, които използвам и харесвам, са на Коди от My Nails и хубавото е, че те предлагат готови комплекти за маникюр у дома и може да си вземете всичко необходимо в комплект заедно с лампа. И ето как изглеждат ногтите ми преди процедурата. Доста са израснали и плажат да бъдат оправени. Свалям стария гел лак, подкасявам ги, изрязвам си кожичките. Време да си изградя счупения нокът до дъно. Много грозна история, но сега ще го правим с помощта на тези гел типсове, които се оказаха много добро попадение и много лесни за използване. Намирате правилния размер, ако се налага леко изпилвате, нанасяте гел на ноката и на типса и изпичате с помощта на една специална лампичка, която беше много удобно, защото можете да изпечете само този нокът, за да се втвърди. Ето го и крайния резултат, изпилвате типса и изглежда перфектно. След това нанасям каучуковата основа на всички ногти и я изпичам и е време да сложим тази база, която е в млечно бял цвят. Така си спестих нанасянето на гел лак и ми е супер удобно, много лесно се работи с базата, много ми е приятна. Накрая нанасяме топ лак и запечатаме всички ногти с лампата. Ето го и крайния резултат. Много съм доволна как се получи. От 2 години съм си правила сама ногтите и мисля, че се получиха доста прилично. Определено има още какво да се желая, но съм много горда, че си изградих за първи път нокът. А ако имате съвети, пишете ми!